В Sense Center вярваме, че всяко дете заслужава шанс да бъде разбрано и да се развива. Тук създаваме среда, в която децата се чувстват сигурни и подкрепени, а семействата им намират надежда и увереност. Всеки ден работим заедно – деца, родители и специалисти, за да преодолеем бариерите и да намерим нови възможности. Място е не е само терапевтичен център, но и дом, в който хубавите емоции и прогресът вървят ръка за ръка. А сега, нека ви разкажем малко за терапиите. Логопедична терапия. Логопедичната терапия е целенасочен процес, който помага за децата с трудности в говора и езика да могат да се изразяват по-ясно и по-ефективно. Терапията спомага за правилното произношение, както и за подобряване на комуникативните и на социалните умения на децата. Психологическа подкрепа. Детските психолози предоставят подкрепа за справяне с емоционални, когнитивни и поведенчески затруднения. Чрез индивидуален подход те спомагат личностното развитие и изграждат стратегии за преодоляване на трудности. Ерготерапия. Ерготерапията е подход, който спомага развитието на умения за ежедневните дейности. Тя подпомага развитието на когнитивните способности, фината моторика и адаптацията към средата чрез персонализирани дейности. Психомоторика. Психомоторната терапия интегрира двигателните, емоционалните и когнитивните аспекти в детското развитие. И също така, чрез двигателни активности подобряваме двигателните качества на децата и тяхната увереност. В психомоторната зала, чрез движението и различни ролеви игри, децата изразяват емоциите си, развиват и подобряват социалните и комуникативните си умения. Арт-терапия. Чрез творчески дейности децата имат възможност да изразят емоциите и преживяванията си по един нагледен и визуален начин. Това е особено полезно, когато им е трудно да го направят чрез думи. Те се учат също така да регулират поведението си, да намират решения и изграждат здрава самооценка. Звукова стимулация. Звуковата стимулация интегрира аудиотерапевтични методи, които подпомагат формирането на нови невронни връзки. С помощта на специфични честоти се подпомагат когнитивните процеси, като памет, внимание и най-вече се забелязва значителен прогрес в езиковото развитие. Тъмна сензорна стая. Това е среда с контролиран поток от стимули. Тя е подходяща за деца с висока сензорна чувствителност, както и за деца с дефицит на внимание. Това е стаята, в която децата най-много се концентрират, тъй като работим на много малка светлина, докато правим упражненията. Психолог за родители. Психологическата подкрепа за родители подпомага емоционалното справяне с въпросите на родителството и дава насоки за здравословно свързване с детето. Работата ни заедно подпомагаме родителите да разбират по-добре нуждите на децата си. Търсим заедно ефективни стратегии, как да овладяват стреса, когато се срещат с неприемливи поведения на децата си. И също така изработваме заедно работещи стратегии в подкрепа на цялото семейство. Нашият терапевтичен подход е строго структуриран и родителите са много важна част от него. Затова се обръщаме към тях. Повече да общуват със своите деца, да бъдат сред природата, много да играят с тях, защото естеството на детската игра развива и възпитава детето. И ги молим да намалят телефоните и екранните устройства. Всяко дете заслужава подкрепа, разбиране и възможност да разгърне потенциала си. Нашата мисия е да бъдем до тях, стъпка по стъпка, с разбиране и любов, защото всяко дете принадлежи. Винаги за вас.